Помага ли ти Khan Academy? Помага ми за да науча за програмирането. Какво научи за програмирането в Khan Academy? За програмирането в Khan Academy научих за функции, команди и променливи. Харесва ли ти програмирането и защо? Програмирането ми харесва, защото като поразне ще мога сама да програмирам. А мислиш ли за в бъдеще да използваш Khan Academy? Да. Какво искаш да кажеш на Khan Academy? Благодаря на Khan Academy. Как се казваш? Казвам се Йоана Каспир Мирчев. На колко години си? На 9 години. От кой град си и в кое училище учиш? Аз съм от град Габрово и уча в училище Ран Босилек. В кой клас си? Втори ва клас. От кого научи за Khan Academy? За Khan Academy научих от моята госпожа Войчева. А от колко време си в Khan Academy? В Khan Academy съм от 4 месеца. Какво учи в Khan Academy? Khan Academy учих за програмиране и анимации.